Моля всички да ръкопляскаме на бати Кристи. Точно така, чудесни сте. А сега той ще започне да ви свири една приказка за яйцето Янки Дудъл. Слушаме. Само че май няма тук. О, само няма да. Така, аз ще ви дам да се научите. Това беше песничка за яйцето Янки Дудъл. Едно яйце, което мечтало да стане войник. Да има пушка, да има униформа. И мечтата му се сбъднала, но когато той отишло на крепостта да пази пост, толкова си виднало носа в небето и забравил да си гледа в краката. Знаете какво се случва тогава? Спънало се, паднало и се счупило. Затова трябва много да внимаваме къде си ходи. А сега Кристиян ще ви заведе в страната на вълшебните приказки. Аладин и вълшебната лампа, знаете ли тази приказка? Знаете ли за Симбад мореплавателя? А за Алибаба и 40 разбойника? Гледали сте филмчето за факира с чалма на главата, който свири на един интересен инструмент, казва се зурла, а от него от един чувал излиза и танцува змия. Слушаме, Кристиян. А сега песничка за котарака Том. Малък концерт ще завърши с едно българско хоро. И до нови срещи, довиждане! Хайде чао да кажем, чао! Чао! Хайде!